Здравейте, уважаеми зрители, гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов и в новата 2024 година удоволствие да ви представя моя гост, доцент Борислав Цеков от Центъра за нова Европа. Здравейте. Здравейте и честита нова година. Да, аз съм честитил вече на драгите зрители, но честито още един път. Така, миналата година правихме предаване с вас въз основа на ваши статии, които бяхте писали за африканизацията на българската политика, без да искаме да обиждаме континента Африка като цяло, което е люлка на една от най-древните цивилизации в света. Но имам предвид тези племенни битки и войни, които в дълбините на Африка са се водили и до някъде и до днес се водят вътре в тези страни. А едновременно с това обаче се сблъскахме с едно колкото ново, толкова е старо явление и в българската и в световната политика. Вие го нарекохте компрадорски елит, компрадорски парламент. Хайде да поговорим тогава за компрадорския ни парламент и племенните войни в него. Видяхме как племенните войни, нали, започнаха да се израждат. Всяко племе беше се обградило около вожда си с викове Аху, Ихи, Шака, Зулу. В парламента се блъскаха един срещу друг. Оставаше да извадят само тези късите копия на зулусите, за да се развие картинката типично. Но хайде малко по-сериозно. Какво означава компрадорски? Вижте, исторически този термин е добре познат. Възниква в така португалската терминология в Макао, в колониални времена. Разпространява се и в Югоизточен Китай. След това и с този термин компрадор са обозначавани първоначално прислугата, която колониалните господари са изпращали по пазарищата да търгува с определени стойки от тяхно име, а по-сетне вече и представители на колониални европейски търговски компании, които по правило са назначавали местни хора там, в Макао, в Китай, и тези местни хора, които управляват на място тези европейски компании, са били наричани компрадори. Оттам вече през годините, особено в така марксистско-ленинската лексика, това понятие е използвано по отношение на буржуазията, компрадорска буржуазия и така нататък, но като махнем тези идеологически замърсявания, да ги наречем, този термин придоби нова сила, нов живот в условията на неолибералната глобализация, когато все повече започва да се вижда влиянието на един глобален наднационален елит и неговите, да го кажем по-понашенски, протежета на местно, на локално, на национално равнище. Всъщност това са новите компрадори, тези, които следват дневния ред, очертаван от наднационалните институции и се опитват като една матрица неолиберална да го налагат на националните държави в различни посоки. Но вие излязохте с тезата, в края на миналата година беше в една ваша статия, мисля, в труд. Излязохте с тезата, че не просто отделни лица или групички или партии, но и парламента не се е превърнал в компрадорски. Да, този конкретен парламент, който гласува тези поправки в Конституцията, с които отвориха висшите етажи на властта за външно влияние, за двойни граждани, не може да бъде наречен по друг начин. В времена на геополитически стълкновения, съперничество, кризи, сериозните държави, националните елити в сериозните държави се стремят да укрепват суверенитета. Да слагат, ако няма достатъчно такива предпазни, в това число конституционни предпазни мрежи за държавния суверенитет и сигурността на държавата. У нас тъкмо обратното. У нас разрешиха депутати и министри да бъдат хора с двойно гражданство. И аз, ако позволите, само ще кажа няколко думи, тъй като масово по тази тема се разсъждава от милозливото, ама ние пратихме нашето внуче и то работи в Германия и там взе гражданство, ама що един ден да не се върне тук и да стане депутат. Оставете това. Всеки си обича поколението, всички уважаваме нашите емигранти, както и те уважават своята родина, но тук става въпрос за държавно управление. Който иска
да бъде по високите етажи на властта, следва да е така добър, да направи тази малка жертва, да я наречем, да се откаже от второто си гражданство. Защото второто гражданство не е някакъв втори паспорт или бележка за получаване на пенсия от друга по-богата държава. Това е правно-политическа връзка с друга държава, в която се декларира лоялност. Полага се клетва за лоялност към тази държава, а в някои от тези клетви, дори съвсем изрично, в другите мълчаливо, но примерно в клетвата за американското гражданство, съвсем изрично се съдържа пасаж, който, с който ти като кандидат американски граждани трябва да се откажеш от лоялност към твоята предишна държава, от нейните власти, от нейните институции, от нейните закони. Това не са символични приказки. Да, ще отидем, ще ги залъжем там нещо. Огромната част от нашите сънародници, които имат двойно гражданство, разбира се, имат ясно съзнание за това, че то носи със себе си и това ограничение, както в повечето държави, да не могат да участват в висшите етажи. Обаче, тук проблема, тази поправка не е насочена към тях. Тя е насочена, за да позволи на рекрутираните от глобалния елит, от външни интереси, хора да бъдат инсталирани временно във властта, да изпълняват задачите, които са им поставени отвън, след което те поживо поздраво ще напуснат бившата си така управленска територия, която им е поверена и ще се върнат в метрополията, от която са изпратени. Така че затова е компрадорски този парламент, не по принцип парламентът. То даже, понеже парламента гласува промените в Конституцията, това е неговата компетенция, но ние трябва да разширим всичко това към целия ни политически и партиен елит в момента, защото винаги е имало и такива хора, но имало е критична маса от национално мислещи хора, от национално мислеща интелигенция. За съжаление, сега взе връх критична маса от компрадорски настроени хора в политиката и дали те се кланят на един голям брат, на друг голям брат или просто искат да си гарантират след време някакви позиции в наднационалните органи в Брюксел или другаде, е отделен въпрос. Слушам, тези хора винаги трябва да има едно на ум. Затова в сериозните държави не се допускат до висшите етажи на властта. Слушам ви внимателно. С двойно гражданство. Слушам ви внимателно и си мисля две неща. Едното е спомен и аналогия, по-точно спомен от това, което съм учил и чел. И аналогия, макар че знам, че аналогиите са коварно нещо. И по-късно ще ви питам за... Ще ви питам за нея. А другото обаче е... А не сме ли си виновни ние самите, като народ и като граждане? Защото когато избухна скандала с двойното гражданство на господин Кирил Петков, а той, бидейки двоен гражданин, наруши Конституцията, като стана министър и подписа декларация с невярно съдържание. Това е доказан факт и Конституционният съд го потвърди. Ние не само, че не се възмутихме като народ, като граждани, като избиратели, ами си го избрахме отново да бъде министър-председател. Това беше възприето някакси като, нали, бият нашите, не баш, нали, бият Паниковского, уже. Но като ето посегнаха на доброто момче, което е дошло да спаси България, то си зарязало там живота, хубаво е в Канада и така и нашите нови конституционалисти в кавички видяха, че номера минава. Еми след като го преглътнахме, тогава ще преглътнем и всичко. Могат и тройно гражданство да приемат, могат и четворно. Вижте, сред народите, сред нациите е също както и сред хората. Има по-умни, по-глупави, по-напредничеви, по-назадничеви, по-гъвкави, по-неразбиращи къде се намират. И в крайна сметка, каквото си го направим, в политиката се случва това, което успява като капацитет, като качество да излъчи българския народ. След като на българския народ като едно мнозинство продължава да излъчва такива политици, ще живеем в такава държава. Но понеже казахте за племенните, и аз тук държа много, вече две години, не веднъж през тия две години и в вашето студио, първоначално по-предпазливо въведох термина африканизация на българската политика. Той будеше недоумение, първоначално, ирония дори, какво оригиналничи този, но
постепенно и мисля, че към днешна дата широката публика с просто око може да види тези белези на африканизацията. Какво се разбира под африканизация? Африканският тип политика, не е нужно да се връщаме в стари времена. Говорим за съвременни африкански начин на правене на политика в повечето такива държави. Той не е ориентиран към общото благо. Той не е свързан с някакъв национален политически диалог, идеологически сблъсък. Той е основан на племенна основа, свързане с битка за контрол върху публичните ресурси. Кладенеца за вода, диамантената мина, нефтения кладенец, горските ресурси, каквото е. Само че и на някои племената, места, наречени места, партии, когато се сблъскаха за тези ресурси, после жестоко се изклаха. Там туци, какви това бяха другите. Да, в... Ема, това вече племената, да, милион и половина изклани. Племената, милион племената и половина. На, там се започват да се наричат партии и при тях политическия дебат, той не е за да се наложи един интерес, да се постигне баланс на интереси, т.е. общото благо, да се намери в крайна сметка, а то е за унищожение на другото племе, за взаимно унищожение. И ние го виждаме у нас. Тези партии години наред, които в момента, тук като казвам партии, включвам включително и господин Радев като президент, защото той функционира като партия, непрекъснато продуцира някакви политически проекти или заготовки, или както искат да ги наричат, но той сам слезе на партийната арена и започна да се бие с останалите племена. Той, между другото, въведе и термина кохорти, нали, че кохорти се сблъсквали и неговата кохорта. И затова България се срина до това дъно. И сега в времена, в които ние виждаме вече, че за съжаление дори журналисти се бият в кулоарите на парламента, не само политици. И това е повърхностния белег. Та, знаете ли, аз, извинете, африканизацията достига своята зрела знаете фаза. Знаете защо обаче са се сбили? Защото това също е един хубав, такъв комичен штрих от цялата тази работа. Сега, един е оператор на една от големите телевизии, BTV. Те от тези по-големите телевизии много обичат, като застанат най-отпред, много често, не винаги, има много коректни колеги, но честичко има такива, които поне са големите телевизии, въобще не пукат, че пречат поне на 3-4 от останалите си колеги, които също си вършат работа. А другия пък, който е Драка, бивш депутат, се подвизава като журналист в момента, се опитал да го отмести, за да може и той да снима. И оттам възниква словесна разправа, която прераства в хубав африкански такъв побой. Слава Богу, не са се прибили, но размахване на емруци, блъскане, така. Разказва ми го колегата, нашия репортер, който е бил там, Пело, така че да. Вижте, това са... Извинете за отклонението, но вижте колко е смешно. Белези на миналата година, които, процеси, които се развиха и задълбочиха. И в крайна сметка ние вместо да градим една силна държава, като част от свободния свят, с силни институции, с добре охраняван суверенитет, ние постепенно, под ние разбирам, разбира се, народа, който избира тези политици и самите политици, които го вършат, да започнаха да превръщат държавата в една територия, марионет, на която да се управлява отвън. Отварянето на висшите етажи за двойни граждани, висшите етажи на властта, е най-големият удар срещу националната държава, откакто е приета тази конституция до сега. Очевидно няма да бъде и последния, но пак казвам, очевидно това е и волята, и нагласата, и желанието, а в крайна сметка и капацитета на нашия народ, на всички нас като избиратели. Аз тук ще припомня от вашата публикация в труд от миналата година, от декември, част от клетвата за американско гражданство, с настоящото деклариран под клетва, че абсолютно и изцяло се отказвам от всяка верност и преданост към който и да е чуждестранен княз, владетел, държава или суверенитет, на които досега съм бил подан екиди гражданин, ще подкрепям и защитавам Конституцията и законите на САЩ срещу всички врагове. Изцяло се отказвам от всякаква верност. Ето, сериозна държава има изискване към всеки, който иска да бъде неен гражданин. Yeah. Българите, какво казваме? Бе, да, бе, откъдето е отишъл Иванчо там, нито го знаем, нали, на какви чужди служби се... Защото, вижте, някой ще каже, той без да е двоен гражданин може да е върбовано. Да, може. Само, че двойното гражданство винаги е една индиция, че този човек има официализирана връзка.
правно-политическа връзка на лоялност с друга държава. И това трябва да веднага да бъде сигнал, че трябва и да сега историческия спомен. Проверка и отказ от това. Висшите офицери в армията на младото княжество България, голяма част от тях са руснаци. Те с разрешение, разбира се, на императора, на съответното там управление в Русия, служат в България. Те са дали клетва пред българския княз и са заклели да бранят България. В момента, в който Сърбия тръгва да напада България, нали, и малко преди това, даже когато извършваме съединението, Сърбия се готви да нападне България, дали ти клетва офицери, че ще бранят това младо княжество с кръвта си и така нататък, изведнъж се сеща, че подлежат на една друга клетва, която са дали пред руския цар. И той им казва, изтегляте се. И те какво правят? До един се изтеглят. Ама един не остава. Ето, давам това, което вие казвате, да го просто като пример, спомням пренесем си към съвременността. Как си представяме ние, да кажем, и приемаме ли, очевидно го приемаме, след като вече е гласувано от нашите депутати, на фона на цялата историческа съдба на България, един бъдещ министър-председател да бъде, освен български, и гражданин на Република Турция. Онези васални времена там до независимостта, да не говорим за по-рано. Как чисто символически? Как си представяме, да кажем, министър-председател или айде председател на парламента, който е и гражданин на Русия, която в момента ни обявила за неприятелска държава? И която ние заедно с останалите ни съюзници в момента сме техни противници. Или, понеже веднага да почва говоренето, ама не, тогава да бъде само за държави от Европейския съюз. Какво правим с щатите? Ами, ето сега ние сме в един тежък спор за Шенген с Холандия и с Австрия. И утре имаме външен министър, който е и гражданин на Република Австрия. Чии интереси той ще защитава? Защо смятаме, че като носи българско име, непременно ще... Винаги, и вие не случайно дадохте и този исторически пример, тук не е въпрос само до кръв и до етнос. Винаги надалява си по-силния, по-силната държава, по-голямата сила, която така, като магнит привлича лоялност и така нататък. И затова малките държави особено трябва да имат много сериозна предпазна мрежа от конституционни, административни, политически гаранции, така че да не позволяват с такава леснина външни интереси да нахлуват в управлението. И вижте, например, какъв парадокс ще се получи. Ние сега, те ще ги оправят законите, защото и в специалните служби и така нататък, нали, има и забрана за двойно гражданство. Така че да приемем, че няма да стигнат чак до там да го разрешат и при тях. И какво се оказва? Шефовете на специални служби, които са по пагон, както се казва, и по закон са длъжни да защитават националните, си го правят. И са само български граждани по закон. Те ще трябва да докладват на един министър-председател, който е гражданин и на друга държава. Ако на някой това не му звучи някакси доста елементарно, доста африканска държавност, ама било някъде си. Най-глупавият, това е аргумента на глупостта. Ами то така е в някои държави. Ами то така и не е така в други държави. И обикновено, ако видим каква е историята, ще видим първо една важна закономерност. Всяка държава решава този въпрос. Дали висшите управници могат да са с двойно гражданство, според своите исторически, геополитически особености, специфики и прочие. Сега, ние като имаме тази специфика тук на Балканите, примерно това цялото натоварено на минало с, да кажем, айде с Македония. Искаме ли утре граждани и на Република Македония от този техния, сегашния политически елит, който изграден изцяло на антибългарска основа, изведнъж да бъде и в парламента. И че интереси смятаме, че ще защитава. Или с Турция. И ние си имаме общински съветник в София. Така, такъв, на който майка му е видна македонистка, пък той спасява София, но да не го ами отклонява. Не го знаех. Да. Това, но ето ви един пример. Те искат сега да ги вкарат в парламента тези. Очевидно. Просто добре, това не е държавност. И не случайно нашата конституция е един от добрите европейски примери през годините за това как всички основни репери на националната държава са стриктно гарантирани в нея и в условията на глобализация това все пак не позволи пълно ерозиране и смукване на суверенитета. Те сега започват парче по парче да ги
демонтират. Не посмяха да пипнат текстове, свързани с Истанбулската конвенция и семейството. И с официалния език. Вижте, да. Те отвориха кутията на Пандора. Видяха, че става. След време ще го направят. Но в замяна на това пък си пуснаха и нехубави текстове, с което всъщност прокуратурата се превръща в изцяло подчинена на парламента. Така го направих. 6 души от прокурорския съвет се избират директно от парламента. 3 има следователи от прокурори, по един следовател и 2 от прокурори. И главният прокурор се избира от тези 9-мата. Т.е. 6 плюс 3 не се сещате от кой ще е главният прокурор. Вижте, аз съм най-скептичен съм за тези, и друг път съм го казвал при вас, за тези промени, свързани с съдебната власт. Това са абсолютно безполезни промени. Единственото, което решават, е въпроса кой да кадрува по висшите етажи на съдебната власт. Онова, което се нарича съдебна реформа и което българските граждани и българския бизнес очакват и няма да дочакат скоро, защото няма такива намерения в политическата ни класа, е повишаване на качеството на правосъдието, на правораздаване. Това, обаче, това цяла... не става с тези колко били колегите, тук колко дявола на върха на игла, нали, този спор от 15 години, с който ни заблуждават и хвърлят прах в очите на хората. Това обаче наистина е цяла отделна тема. Сега правим едно кратичко прекъсване и веднага след това продължаваме с това дали ще бъде струшена либерално-прогресистката матрица в света. Идат интересни събития, евроизбори. Има брожение вече в Европа, но идат тежки избори в Съединените щати. В същото време текат конфликти, някои от които има опасност доста да се задълбочат и разширят. Ще си поговорим и за консерваторите в кавички на Путин, но това след малко.